Здравейте, аз съм Теди. Днес ще ви покажа как сте разбрали от заглавието на любими продукти, които не съжалявам, че купих. Не правя никакво ревю на нещата, които са закупени в моите родители. И не правя никакво ревю, никой не ми е плащал да правя и клиповете, които правя, и това клипче. Те се намират ето тук, на този блок, защото ще почнем първо от него. Това е балсам за коса, който бях си купила, който си спомня, това става на нищо, но как да е, много ми харесва. Той е на доктор... Не знам, но е 400 мл и е така изглежда. Ако някой се интересува, май за 2,20 беше някъде, не помня, защото го не ми от сега. Това ме харесва на този балсам, че е за всеки тип коса. Това вече ми е пета опаковка. И също така предава на самата коса обеми блясък. Това наистина, но за блясъка не чак толкова, но наистина хубаво става. По-биена е B5, това не знам, дали ясно разбирам какво е това, но наистина много хубаво, аз не знам на какво. И вече поменаваме към тези части. Тази част, която сега ще ви покажа, да, и самата упаковка, която купих, бяха доста неща, но бърз етап. Ето, не знам откъде ми беше, но майка ми беше ми я купила миналата година, когато ходих в Балчик с целия клас. Не съм много добра, които била доста неща. Тази бях се носила за морето, до това всичко се носих и се побиваше. Сеща така, които съм доста доволна, но доста доволни неща съм. Това е нещо като каловче, за да слагаш някакви неща. Побирах доста неща, това ще го нося на училище, където там се нося мини гребенчето ми, някакъв балсам и парфюм. И побира всичко и доста изглежда и си е малко, затова ми е малко и комфорт. Той е черни на бели точки и беше много ефтино, знам откъде е. От всичко плеще в град Силистра за едно нещо, но ако вие сте до град, знаете, може да има. Да, не знам, беше вършилко. Това тази е по-кул, защото е едно левче, но сега го ползвам вече 2 години. И съм доста доволна. Тук може би ще е много странно, но те на танго кърпички. Софт. Но много ми харесват и може да миришат хубаво или да не. Те изобщо не миришат, но наистина са много хубави и тук, когато си болен, си суполив, тук ти таковат някакви ранички
Аз тези не ми излиза, а с други някакви ми излиза. Също това, този балсам, може би всеки е виждал такъв балсам. Това е на хармония с ваниля. И много ми харесва. Месеца го счупих и трябва да си купя ново. А това в момента стана на нищо, но сега не го използвам. Използвам го много кратко. Ето. Това наистина много ми харесва като балсам за устни, но сега да си купя такъв. Избрах да си купя един с диня. Той ми е един от любимия, аз имах такъв, но за съжаление и той свърши и си купих този после. А преминаваме на този. Това е нокочистител, който и той е на свършване. Може от всякъде да си го купите. Аз съм си го купила от един магазин до нас, близо за 90 стотинки. Пък на нашия, който е за далеч. Така че не му знам точно как се казва, как се произнася. Джойте, толкова гадно написано и е 110 мл. Така изглежда. Следващия балсам, който ще носи на училище, това не е EOS. Това е на Romantic Brand, който доста ми впада. И нещо и такова на EOS. Формата на EOS и беше с... Аз в момента съм с него. На теменушка, може би такова, за една от надъпата ми, бяхме си купили. Аз значи, щяхме да правим слаб мейл, но накрая остана и не направихме никакъв слаб мейл. На този остана в мейл, който тя искаше, а други остана в мейл, който аз исках, но нищо. Тези, макар и да не съм ги използвала, мешат великолепно. Те са ми също така и нови от 20 март. Да, точно така. Да, от 20 март са ми. Ето, това е шампуана, който е от един хотел, който майка ми ходи в Шумен. Гранд хотел Шумен, град хотел, тук пише шампуането, а тук това е дургел. Още съм ги ползвала, но мисля и да си ги запазя. Шампуана, не си ясно. Не ми е ясно. О, чако. Но, аз тях няма да се къпя. Значи, майка ми беше ги взела от Шумен, от хотела им. Там имаше, ако знаете, в банята винаги, ако сте ходили на хотел някъде, има някакви си шампуанчета, душгелчета, сапунчета, както когато бях в Балчик, имаше шампуанчета и забравям да такова беше то сапун, да, мини сапун от хотела. Те как сте ги виждали, ако сте гледали път нови придобивки, номер първи беше, да. Бях си купила ето такива. Те са ми върши много добра работа за лицето. Така че са страхотни. Също е този балсам, който е на Белея. Нещо особено. Ето на Белея. Ако някой се интересува, от ДН. Ето така изглежда.
То по принцип се води, така разбрах, че се води гланц за усени и червило. Това сега ще ви покажа. Зависи как го нанасяте. Светлината тук е ужасна, така че няма да се види. За съжаление. Мисля, че няма какво друго да кажа за него. Минаваме по-бързо към последните части, а те само кремове. Този, който е от DM и е на билка, може да си го купите малко другаде. Не знам, само от DM съм си купува. На билка е стат от черно вино, крем за ръце на очи. Вече слагам преди. Не, днеска почна, значи не отдавна. Днес бях спряла и кожичките ми пак се правиха и не сложих и леко оздравя. Така че съм много доволна и е за едно левче, което просто много ефтино за да се оправиш кожичките. Това е на Хербал. Влогите, по принцип, които са чак толкова известни, съм виждала, че има такъв. Може и някой известен да има такъв. Не знам. Това е билков крем за ръце с екстракт алоe вера. Алоe вера не мисля чудесно. Едно момиче, което напече в мил, тя ми беше предшетка. За първи път, когато отидохме в този магазин, който и също там съм взела това, беше си купил, била си купувала и много ги харесва. И бях си купила, само че едно точно снимка беше. Да, за си купих и много ми хареса. Тя самата каза, че много ги харесва. И просто уникално наистина. И ще продължавам. И последния крем и последното нещо от тази чапка е този на Дева, който в момента, докато не си купя докато не отида до магазина, който ще купувам един подарък на бутовчето ми за Слапейла. И тогава ще си купя, за сега използвам това за лице за кратко време, затова вече започна да го използвам, докато не си купя другия. Ще бъда с него, но нищо не пречи. Това беше от мен. Аз ще ви кажа чао! Чао!